Здравейте, здравейте на всички. Възобновяваме лайфа, няма още хора. Поради причини независещи от мене, трябваше да се прехвърли лайфа, за да включим зареждане на устройството. Имаме вече зареждане. Така че ще може да излъчваме следващите 2 часа. А след това ще му мислим. Така. Здравейте отново. Възобновихме лайфа и успях да намеря кабел, който да зарежда от дръжката на стойката, която ползвам. Така че ние се намираме тук горе кончето в Пирин, а отсреща е връх Вихрен. За новодошлите да знаете, добре дошъл на Симеон. Много ми липсваше, Симеон, да помагаш тук. Имаше някои заедливи, които аз им показах къде е метлата и отлетяха. Пламен, ако искам да снимам в моята посока, като идвам. Като пак ще почивам, че се изморих. Няма почивка. Цъкай му там и казва, няма почивка. 5 минути почивка и тръгваме. Да не е ходил там. Не искам по нощите да се прибирам, кажи му. Така, здравейте, здравейте. Ние сме тук. Надолу, където е разклон. Пламен, може да снимам в моята посока. Ако иска да снимам за посока. Добре, ще му кажа. Явно е тук горе. Здравейте, здравейте, много бавно се събирате. Продължаваме лайфа от екстремното изкачване на кончето във Вихрен. Сега чакаме Тошко да се появи от тук и да слиза надолу. Сега е вече 4 часа. Сега е вече 4 часа. И да се последваме взаимно. Малко гледки от планината. Пирин планина. Получихме прекрасно време, на моменти слънчево, на моменти облачно, което помагаше да не е толкова голяма жегата. За мен ли говориш? Ами снимам, но не се вижда никакъв. Трябва да се качвам нагоре, не мога да се качвам. Стоя и го чакам тук на пътеката. Уф! Не дей приема поканата, там някакво момиче с писи. Чакаме Тошко да слезе от...
Чакаме Тошко да слезе от този връх, там някакъв с измислено име, дет не мога да го повторя. Бански някакъв. И слизаме. Име, дет не мога да го повторя. Бански някакъв. И слизаме. Да, последвал съм та. As you like it. Добре, последвал съм та, може да си пишем. Така, има ли хора? Има хора, но хората вече се оттеглиха и слизат към хижата. Ние сме едни от последните тук и тук има още двама ентусиасти, които вървят. Един се връща, двама идват насам. Момче, тук има един ентусиаст, който върви. Ето го. А този ентусиаст е Тошко, което сега ще ви покажа, който слиза тук. Ние го чакаме и слизаме надолу, след като си почини малко. Той го прави да изглежда много трудно слизането. Аз слязах с една ръка тук, лесно, не знам. 5 минути ти давам. Извинете, ходихте ли до заслона? Моля? Заслона, ходихте ли? Не. Само до върха. Виждал се оттам, предполагам, че не мога да кажа какво се вижда, просто ме интересува дали има хора, че не знам. Катери Тошко, да, ама ползва двете си ръце, аз с едната ръка много се измъчих и тук даже прибрах телефона в пазвата и направо ми ограничиха лайфа, защото няма видимост, не се виждаше нищо. Тук мина за може би 10 минути беше. И възобнових лайфа, но беше с ограничение, затова го спрях за малко и пуснах наново. Не може, там горе е тази екстремна част да се мине с една ръка, просто с две ръце, много е висок ръба. Стръмен, тесен и на места даже стъпката е толкова, че с крака не стигаш като седнеш, чак трябва да седнеш, за да стигнеш с крак на следващата стъпка от скалите. Така, ето идва Тошко. Тия щеки не знам за кого ги носиш, скили ще караш, подпирай с тях. Тук на мъжето на ръце. Виж какво правиш сега. Абе, айде сега тук почивка вече. Как сега накрая ще ми стъпиш на криво? И пристъпах. На една страна един камък, дето се забих. Айде сега някъде. Сложи шапка, да не ми получиш нещо. Сложи шапка. Пускаш, пробвай ги двете, пък аз ще помоча без. Така, показваме тук връгвите. В високото чуваш всички деца се качват. На първи, на втори, на трети ги чувам. Ти с малката антенка може би не ги чуваш. Не. Пък и аз бях на върха съвсем. Само тебе чувах. Не се застъпах. Няма много. На този участък много се измъчих. Не знам, наблюдам, виж, не ме чуваш. На този участък много се измъчих. Много хора изчаках, схванах се, едва се раздвижих и после прибрах телефона в пазвата с стойката и минах с две ръце. Така. Сега. Ще оставим тук телефона на стойката, да снимам малко, да мога да пия вода. Чай да видим къде е равно, да виждате връх Вихрен. Първи го пуснах аз. Ето тук се вижда в далечината връх Вихрен. Ако не падне стойката, ще издържи. Водата почти я свърших. Ама не голям преход направихме. Това ми остана само. Да, и аз в половинката я малко. Мяха съм го изпил 2 литра. Има две Има. Да. Надолу ще мога да мина и без вода. Да, ще вземе там на равното. Под Вихрен ще има кенчета. По-тихо обаче се чуваме. Аз трябва да поседна я там. Не знам, по-добре е някъде отгоре на пътеката. Тук до колче ще отида. Да, на нещо по-безопасно място, че там долу на тия камъни. Да. Ограничиха лайфа не за това, че показвам трудни такова, ами че
Няма видимост. Дето камерата ми показва в тениската, заради ограничена видимост, т.е. че аз съм закрил камерата с нещо. Заради това го ограничиха. Но пуснах наново. Какво да правя? Ако дам пауза, трябва след 5 минути да я възобновя. Иначе спира лайф. Не мога да дам пауза. Защото аз минавах тук поне 10 минути. Стига, ти тук поне половин час съм. Не, аз стоях там си снимах, бе. Аз снимах хората как минавах си говорих. Те 100 човека влязаха и си пишат, бе. Аз казах, спокойно стоя и до среща минават, защото тя как да се разминем. Аз съм застанал до едно колче и те се хващат едната от другата страна и минават през мене. Нямаше как да се разминем. Моята батерия 0%, дай батерии. Не съм вързал. Не си вързал, бе. Батерията. Къде си я вързал? Телефона съм вързал за батерията. Не се ли заради телефона вече да изсмая? Аз горе на върха го вързах. А? Горе на върха го вързах. Добре. Там долу едно нещо се виждаше такова ламаринено или какво то ли е? Там е заслона, да. Не е далеко, ама ще ни отнеме доста време пак. Какво ще търсиш на заслона? То ако Да отиваш го на разгледаме. нощувка. На нощувка ако отиваш. Има, то един и се ме пита, има ли хора, бяхте на заслона, има ли хора? Аз викам, не знам, предполагам, че има. Той каза, да, сигурно има, ама колко са е важното. Нощуваш ти дали има място за нощуване? Ами отиваш, проверяваш, ако не се връщаш и замръкваш. Хора там се спаля на спален чувале. То е най-добре, ако имаш екипировка, да се подготвиш да спиш отвънка пред заслона, а пък ако има места, може и вътре. Тоест, ако има мечки, да бягаш в заслона, нали? Нали така? Мечките тук ще се изтормозят. Тук няма мечки, нали? Аз нищо не разбирам. Какво говоря? Мечките в Те ниските говорят и хващаме само май крайния тон, не може да ги чуем хубаво. Дай една кърпичка да отивам да говоря на хората. Можеш ли? Ти хубаво си проветрила, ама добре. Викам да рискувам. Сега те 4-мата бяха спряха тук при мен. Какво да рискуваш? Ами дали ще ги изгоня или... Не гониш. Прибирам се бутука и сега съм готов, смятам раницата, аз даже и изсъхнах. Гърба ми изсъхна на як. Вътре обаче не съм изсъхнал. Ръцете ми. Той изсъхна. Кръста ми е мокър и тениската отзади и ръцете сигурно. Не знам. Крака яко басти са. Аз горе си изварях едно норофенче да пия за секс очи. Типа на русенче. Какво бе? За болка ли? Да се надрусам авансово. Се друсаш предварително. Ей, голяма друсала. Левия крак кутрито ми направо с маза. Добре, че няма го ползвам за съединител. Ще сменим, няма проблеми. Не бе. Може Другото да кутре е решим добре. малко да покараме. Искате да се пробвате ли? Да. Тихо, че се чуваш много. Добре, пини вода. Кафета останаха ли? Има да. Слънчо няма кафета, не? Няма са. Добре. Нищо. Аз си влезе с водата, ама по-добре да пием вода, отколкото... Аз и зато и се прецаках. Не бе, не. И малко Слънчо е взел малко. От вашето кафе. Специално. Да. Моето не ми харесва. Не. Виж, ще си го нося в чанчичка вече. Какво ще кажеш? Решиш. Еми, за по-хубаво попад да е навънка. Не можеш да го нанизиш на отивам да се удря в корема, може и надолу да подудря. Той може да се нанижи, да. Тук се нанизва, гледай. Там надолу отива точно. Ами, знаеш къде ме удря? Не бе. Добре ще. Това го бях измислил, така си го подпираш, ама ако снимаш, т.е. завърташ го наобратно, слагаш го и снимаш с него. И тъй го носиш и тъй снимаш. И някакъв път може да си го оставиш да си го подпираш, да не ти тежи някакси. Да, ти се схвана от всякъде. Аз се схванах нагоре за стоян, затова станах и се раздвижвам. Чакай да кажа няколко лафа тук. Да, ти се схвана от всякъде. Аз се схванах нагоре за стоян, затова станах и се раздвижвам. Чакай да кажа няколко лафа тук.
Да, ти се схвана от всякъде. Аз се схванах нагоре за стоян, затова станах се раздвижда. Хора, оптимисти и екстремисти минават по трудната част. Добре екипирани. Тук има още. Тук е разклонение на пътеката за слизане. Нагоре продължава. Още малко кончето. Връх, който не мога му кажа името. Точно. Бански суходол. Благодаря. И някакъв заслон, който как се казва надолу? Заслон кончето. И това е. До заслона не можахме да стигнем. Тошко стигнал до върха. Браво на него. Сега почива. После ще ближе рани. Ще пие някакви норофени за болка. Ще намаже мускулите и ще спим рано. Мога да пробвам лайв край хижата, да ви пусна, да влезем в хижата, в ресторанта, да питаме дали може да се качим да снимем по етажите. Ако разрешат. Така. И левия хиля сещам, че ме дразни. Това не е хубаво. Дразни ме, вече минахме изкачването. Да. Ние нагоре, като скачихме котело, после вече по равното ме отпусна. На слизането не се ли натоварва? Ще се натовари в другата посока. Сега се натоварва нагоре крака, го опъва, сега ще го стяга надолу. Чакай. После ще направим някакво почка, може да се намажа с крем. Малко асистенция ще може ли? Може ли асистенция малко да ми извадиш една кърпичка? Сме добре, казаем се надолу, като има фенерчета. Задръж да се изваря една кърпичка и си избърша очите. Е така. Покажи там върха другия, като банския старец. Не беше бански старец, Бански суходол. Запомни го. Получи. Бански суходол, добре. Аз не съм си взел това, бе. Кое? Капките за очи. Ние ще следващите ли стана? Ние много сол имам край очите. Сега ги чистим от другата страна. Да минавам ли аз да продължавам? Да. Пътники, горкия ще трябва да чака. Само не го настъпвай. Защото ще се спъниш, ще паднеш гроб. Само не го настъпвай. Защото ще се спъниш, ще паднеш гроб. Само не го настъпвай. Защото ще се спъниш, ще паднеш гроб. Телефона и радиостанцията с пясък. Като ги старах на земята и като ги ритнах. Ай, телефона ли, бе? Гледай, пясък, пръст. Оцеля ли? Ето тук падна от 30 см, ама както бях седнал. Аз се напълнаха с пясък. Той ти се изсипал от чоба. Аз се напълнаха с пясък. Той ти се изсипал от чоба. После ще хапнем по-нататъка. Още една консерва имам, мога да я хапнем. Ама хляба ми остана половин филийка. За вечеря? Може да си изядем консервите, да не ги връщам, защото са още 5. Ако искате да ги изядем, Айде! Има и пастет, има и консерви, да вземем да ги изядем, да не ги връщаме. Искате да не ядете консерви, разбрах ви. Или консерви ще закусваме сутринта, пък да отидем на картофки и кебабчета в ресторанта. Да мога да вас снимам как поръчвам и как се седим там. Тъй съгласихте ли са? Добре. Обаче на ресторанта ви разрешавам да пиете само минерална вода в чаши. За да не се рекламира нищо, за да мога да вас снимам.
Не, твоята напитка в порцеланова чаша, разбрахме се. Така става ли? Порцеланова непрозрачна чаша. Или пластмасова непрозрачна. И си готов. Така. Вие последни ли сте? Не бе, има още хора е тук нагоре. Сега слизат. Има още няколко човека. Там нагоре има някакви, ще пробват заслон кончето, дали... Ето там е заслон кончето. Не знам, че са видели. Аз ще приближа максимално да видим, че може да го видите. Ето тук. Средата е заслон кончето. Някои ще пробват да спят на заслон кончето, някои са отишли вече там. А ние ще се прибираме към хижата. Към хижа Вихрен. Че да ви кажа, имаме доста път. Да видим часа, 4:15. Мисля, че до 4 часа трябва да успеем да се приберем. Тъй, че по светло планувам да сме се прибрали на хижата. Само тъжната вест е, че може да не мога да снимам докато стигнем до хижата, защото ми казаха, че ще ми стигне батерията, която имам 28 000 мАч, но iPhone изяде цялата. Цялата изяде. Един път се зареди, втори път почти се зареди и батерията свърши. Той iPhone беше свършил батерията още в 11 часа. За 4 часа и половина свърши батерията, зареди един път и пак свърши. Сега проценти са малко. Включих зареждане от стойката. Стойката има дръжка, в която има батерия, която е обаче малка. Ще може да го зарежда около 2 часа и приключва. И последния шанс е таблета, който нося, да му включа обратно зареждане, да зареждам от него, за да виждате хубаво качество. Ако се наложи, така ще направим. Само ще сменим USB-то. Така, продължаваме. Още колко имате? Трябва да ви дам пауза, за да видя батерията. Ай, ще я дам. Така, батерията е 19%, много харчи, да, защото губи обхват, губи Wi-Fi мрежата от таблета, което разпространявам и затова. Не бе, не питат за пътя, бе. Питат колко процента батерия имам. Аз им казах 19 и е на зарядно. 2 часа ще поддържа или ще дигне малко процента. То с кабел къде са го забили в скалата, бе? Не. Бил е в кола, ама се е скъсал и е станал къс и не може да стигне до кола. А те с колове защо са се изкривили? Лавини, камъни. А? Ми носили са бетон, за да забъркат да сипят. Ох, румънците ги разбра. Румънеца, кой иска пакет цигари ли? Питай го на английски какво иска. Не знам колко са часовете спускане. Тоша, колко имаме до хижата от тук горе-долу, бе? Към 4 часа би трябвало да успеем да се дотътрим. Не, 4 часа горе-долу ще се дотътрим. Движим доста бързо, добре. Лошото е, че свършваме водата, нали? И трябва да караме на кафе напитки.
Да, 9 часа и 40 снимах до тук преди новия лайв. Точно така. От 6:05 снимах лайв, спрях го 9 часа и 40. Спрях го за 5 минути точно. Включих да се зарежда на стойката на телефона, докато оправим кабелите, кои да паснат. Защото iPhone е малко маршрут, за да мога да не пътувам с автобуса, да пътувам с личен автомобил. Мога да ви кажа данните и заповядайте. Изкачване на връх Мусала другата седмица, другата събота. Изкачването ще бъде леко, защото ще бъде от към Боровец и ще бъде една част с кабинков лифт. А не 10 часово изкачване от Боровец. А що сме толкова с ниско, Защото само въжето, бе. Скъсало се е въжето. Добре. А сега ще се качите по псевдонаклон. Айде, давайте. Точно, що не вземеш теките? Да, тук има въжето, тия работи са текстите, тия камъни с трудните. Добре. Този път, хора, за по-добър обхват, вижте къде е разпространяващото интернет устройство. Ето го. Закачил съм си го на ръката, да бъде най-близко до телефона. Ето го. И да разпространява интернет. Така, може би ще е по-добър обхвата, защото иначе стоеше в раницата, падаше навътре в раницата и не се знаеше какво се случва. Затова сега е изварен. Откритам антената. А, умри ли са? Оф. Добре. Що не намери сянка, бе? Там облака сянка прави. Умри са? Оф. Добре. Що не намери сянка, бе? Там облака сянка прави. Добре, айде сядай. Се намазах. Ще разбера до вечера. Аз на пътя не бях изгорел, също не бяхте изгорели. Аз съм това без 50 съм мазайте. Мазал са, ние не са мажеми. Тъй. Здравейте, здравейте на всички новодошли. Той включва изключва нещо зареждането. Не ми харесва така. Зареждай, бе. Зареждане. Що включва и изключва, бе? Трябва после ще включа телефона на стойката да зарежда. Тя е пълна почти, ама не зарежда. Не ще. Сърди са. Значи кабел няма ти върши. Не ми трябва кабел. Аз имам кабел, той е закачен за телефона. Той е iPhone-ски оригинален. Този го прибери за после. Уф. Ще може да го караш. Ето. Ето. Скъпали са нещо, бе. Почнах малко. Пуснем тия хора. Пуснете ги. Може да снимаш. Кога да снимам? Тебе или тях? Мога, ако ми разрешат, питам и този. Не съм... Да, точно малко се изморя. Той ходи повече, нормално е. Той качи още един връх, ние го качвахме. Ще питам дали мога да ги снимам и тогава. Може ли да ви снимам на живо в TikTok,
Да, ако не, нива снимам, нива показвам. Добре, виж кабела падна при бриго. Добре, здравейте тогава. Ох, я да видим. Какво зарежда той, не знам обаче, нищо не зарежда. Лошо са тия ябълки. Виж, ако има външна батерия ябълки, така. Пише зареждане и зелена точка показва. Дали зарежда, не знам. Казваха, този се измори. Мартин Колев. Той трябва да си почини, защото изкачва. Сега ще ви покажа, се завъртя обратно да видите всичко. Всичкия пейзаж и всичката красота. Цялата красота трябва да се каже, да, разбирам. Заслона. Този връх тук качи. Този връх, бански старец. Какъв бански беше, бе? Суходол? Бански суходол. Гадните камъни по стените. Гадни камъни въжета и се качвате на него. После може да слезете така и стигате до тук един заслон. Ако... Да, продължаваш по билото и стигаш до заслона. Така. Щяхме там да ходим, ама не стига времето. Не, ще замръкнем. И даже до другия върх не се качихте. Имаш там табелка с върха, тук има до мързе да отида до камъните и там може би ще да има табелка котело. Не, табелката пише, внимание, опасен участък. Ето на началото на кончето. И на... Котелото на ресетна и аз си камъни. Аз ходих и снимах, бе, всичко снимах, няма нищо. Движете се. Ами как да се движа? Чакаме. 16:30. Айде, то ще движи са. Виж, хората казват да се движим. Виж как се закачи щеките. И пак си ги закачи. Добре. Готов си, тръгваме. Айде да тръгна след него. Става ли? Добре, разбрахме се. С един поглед. Продължаваме напреде. Какво да направя? Да взема да размотаят с бактерии и да я сложа в джоба. Показва зелена точка, дано зарежда. Не мога да видя. Той с турба от Kaufland ли я качва? Да, такива изпълнители. А други, ако тръгнат тук с джапанки, унес сандали, ако ги бях взел, щях да са скъсали. Щях да съм бос и щяхте да си правя от партенки, от тениски, че ще да си правя партенки с тиксо и така ще да вървя. С какво ще правиш за джапанки? Как ще ходиш, бе? Първото лъзгане и джапанки са скъсали и си с довиждане. С джапанките знаеш какво мога да ти направя? С тиксото мога да ти ги залепя под метките и да вървиш. Като се скъса тиксото, лепи много. Обаче на тези камъни това гладкото тиксо, ти си канкьор. Иначе изолир бланата, там черното подържи на камъните. Така. Добре дошли. Идвайте на Мусала, ще ви кажа изкачването събота от колко часа ще е. То ще има много изкачващи. Кога ще тръгва групата ни и газ. Мусала. Сега, лайфа обаче за Мусала е леко проблемен. Не от обхвата, ами от това, че там ще бъде Радка и не иска много да се снима на лайф. А пък изобщо не иска да се показва. Така че това ще е големия проблем. Радка не иска да се снима на лайф. Не е като Тошко и Ники, няма никакви проблеми да ги снимаш. Те вървят, корави са. И в двата случая. И така. Те имат TikTok с по няколко последователя, те че ако някой се интересува да запознае с тях, пишете на мен, аз ще ви свържа. Да си пишете за туризъм, планини и така нататък. Нали така то ще?
Да бе, някой ако иска да пише. Те ако пишат на вас, вие ще го видите след един месец за това да пишат на мен, аз ще ви кажа веднага до вечер още. И те в TikTok ще пишат и вече ще има друга връзка. Така. Тегав. Да, малко си е тегаво, да. Много скали има и това е проблема. Ай, нали ви обясних преди, ако не сте нови хора, да обясня пак. Да, двата прехода, това са два прехода. Първо, преход до връх Вихрен и втори преход до Кончето. Това са два прехода за 2 дена, а ние ги правим на един. Защото сме мазохисти, нали така? И ги правим на един. Да, минавай, защото се обличат. Затова. Готови са, минавай. Затова обърнах камерата, да няма проблеми. Така, продължаваме. Ето и Ники малко в кадър. Как изкарваш без шапка, не знам. Аз съм изпотил шапката от всякъде, ама шапка трябва да има. Можеше да сложа слънчеви очила вече, ама забравих. От джоба са. Прехода за Мусала. Ти хубаво ще го чакаш, ама не знам какви лайфове ще мога да пусна. И колко. Радка не иска да се снима, която ще идва на Мусала. Това е големия проблем, а Радка е жена ми. Така че трябва да вървя на друго място, да не съм до нея, за да мога да снимам. Е неудобно, не знам. Трябва да го измисля. Вечер ще имам сериозен разговор, да им как ще се разберем. Тя трябва да даде пълни подробности за 3-те дена на Мусала. Запази се някакво място и ще пътува с автобус, аз ще пътувам с кола. Просто някакви непознати и така. Не ми се ходи с автобус. Искам да си карам колата. После да съм си независим, да се прибирам когато ми е кеф. И така. Даже мога да я взема в колата с мене, пък трябва да си платя автобуса и после да ползвам нощувката на хотела. Чакам кой е хотела, да мога да запазя и аз място там евентуално. Ако е много скъп хотела, мога да спя и в колата. Защото ако искат 100 лева за хотел, за 2 нощувки, е странно. Все пак е Боровец. Абе с iPhone 15 Pro Max излъчвам с втора батерия. Зареждам. 28 000 мАh свърши. Сега тук един от двамата ми даде на половина батерия. Да видим, пише, че зарежда уж зелено. Не знам. Ако изключи лайфа, ще пусна от таблета, от който споделям интернет. Зареждам с външни батерии, няма как. За по-хубаво качество е iPhone. Иначе, по-хубаво да козлови около часа от 27 май до 2 юни, излъчвах с тежкия таблет, да го нося на ръката си, да си споделям интернет. iPhone има интернет, но е на оператор, който повече прекъсва тук. Затова ползвам интернета на таблета. Така, това е връх Вихрен, цялата си красота. Ето го тук. Ще кое е светло и кое облачета има. Не знам коя страна сме. Добре, от северната страна. Не, ние спахме вчера на... Добре, от северната страна. Ние спахме вчера на... Имаше палатка. След една голяма скала до хижата има една малка камениста полянка и там могат да се околят палатки. За хората, които нямат вече места. Кое място бе? Как да отида до там? Трябва да не спирам лайфа, директно да отидем, докато са хората вътре. После като пусна лайф с 5 човека, кой ще види? Никой. Трябва да се отиде веднага. Ще го покажем от високо място. Ще минеш ли пред мене? Нищото...
Сега ще ми се скапи другото кутре вече. Горе скапах лявото, сега дясното. Тук е стръмно нагоре, но ние сме на тази част, където има стъпала. Има просто стъпало, то си е горе-долу стръмно. Нагоре ентусиасти могат да се изкачват. Но тук има стъпала, по които вървим. И ние сме се наклонили навътре. И така вървим. Иначе кончето беше много екстремно, ако сте гледали хора. Там даже прибрах телефона в пазвата и ми ограничиха лайфа, затова съм наложил да го спирам. Защото трябваше да се държи с две ръце, беше много опасно. Изобщо не препоръчвам минаване по това конче. Много екстремно, единствено въже за кръста, бело, с два карабинера на него, две въжета, с още два карабинера на другия край и на въжето на кончето се осигурявате с двете въжета и при преминаване през колче прехвърляте едно по едно въже, винаги да бъдете закачени за осигурителното метално въже. Само така препоръчвам да минавате кончета. Деца под 18 години в такъв случай не препоръчвам да минават. Другите само с двойна осигуровка, с двойно въже. Това е кончето. С една ръка, даже един участък последния не можа да го мина, преди да дойда от другата пътека и направо прибрах телефона в пазвата и може би 10 минути минавах и ограничиха лайфа заради лоша видимост на камерата, защото камерата снимаше в тениската. Нямаше как да дам пауза на лайфа, защото не можех да мина за 5 минути, а след 5 минути трябва да освободите лайфа, а там нямаше как да го освободя. Абе, Мехмета ли, покана ли пускаш, че ми излиза така? Пише само ви последва и покана. Покана да се включиш на прозореца си пуснал, не мога да разбера. Не ми пускайте покани, гледам да не качвам никого. Ако натисна случайно някой ще се качи. Даже едно момиче се е качило, изобщо не видях, че се е качило. Нито пък се е чувало, може би е намален телефона, за да не се чува, нямам слушалки. Тоест имам слушалки, но са в другата раница, бежични, не ги взех. Може би ще да бъде по-добре с слушалки да правя завет, айде за мусала ще ги взема. Но пък не обещавам какъв лайф ще пусна на мусала. След уточняване на условията с другата събота, ще ви пусна клип и ще обясня как ще протекат нещата за мусала. Така, ето, величествения вихрен срещу нас върха. Тук много пътеки може да си изберете. Има доста тераски, такива малки. Вие си избирате и вървите. Аз поне вече маркировка. А, ето е маркировката, ето тук е била. И вървите. Аз поне вече маркировка. А, ето е маркировката, ето тук е била. Тук сме точно на пътеката. Аз поне вече маркировка. А, ето е маркировката, ето тук е била. Тук сме точно на пътеката. Помислих, че си вървя където ми падне. По-нагоре, по-надолу. Отдъхвам не за друга, ми таблета много ми тежи на ръката, тъй съм я свил и съм го закачил на стойката му и премествам място, където ме натиска на ръката, да може да се кръвоснабдява.
тук слизаме пеша до хижа. Вихрен няма, лифт няма. Очаквам до 8:30 да успеем да слезем, но с това влачене, както виждам, се влача аз. Трудна работа, водата ни свършва. Има някакви кенчета с някаква напитка. Ще видим колко ще ни помогне. Така. Тук пише там долу в подножието на връх Вихрен, като следите, че е 2 часа и половина до хижата. И било 5 км. Не знам колко е вярно. Не се качва пак върха, а се изпикаля под него и се минава през казаните, някаква местност такава. Това по-ми изглежда на пътека. Значи ние нощуваме край хижа Вихрен, в бунгало сме. От вчера нощуваме за една нощувка, днес имаме още една нощувка. Нощувката на хижата е 25 лева на човек. Стаите са минимум по 4. Стаите в хижата обаче се мисля, че са с повече места. И местата са вишки на по 2 етажа. Леглата. Ние в бунгалото нямаме баня и туалетна. Туалетна има извън хижата, направена, построена, стабилна, с осветление, с вода течаща, с чешми за миене. Така че хижата е добре облагородена и добре направена. Просто вечер е хладно и трябва да се обличите. Сега ще въртна малко камерата на обратно да видим какво ще се вижда. Така пътеката върха се скрима почти. Ето, само камъни искали. Тук заслона в далечината точно сега да се вижда по-добре. Някакъв метален заслон. А ние продължаваме тук. Даже не мога видя колко хора са влезли в лайфа. Благодаря ви, хора, 4 човека. Вървим по пътеката, връщаме се към хижа Вихрен. Сега върха отдолу ще го покажем. Много екстремно е слизането и скачването още по-екстремно. Там няма осигурителни въжета, има едни синжири, които са вързани и се държите за тях, докато слизате или се изкачвате. Разминаването на места е трудно и така става с изчакване. Никога не пускате осигурителното въже или синжира с двете ръце, винаги държите се на ръка, когато нямате допълнително осигурително въже с карабинер. Това са напътствията, които мога да дам. Да, бяхме на Вихрен. 11 без 10, закачихме горе на Вихрен, направихме снимки, снимах 2 видеа, после ще ги кача до вечера. Едно видео съм качил на изкачването по странната пътека, когато тръгнахме от хижата, сега ще слезем по друг път. През местността казаните ще минем. Вади батерия, вади обхват, таблета, от който споделям интернет, браво на него. Не, това е някаква хижа, за която питаш. Спално поле не сме минали, тя е по-далеко ми се струва. Нямаме за цел, имахме цел връх Вихрен и кончето. Постигнахме целите си, макар че кончето не го мина до край, защото просто трябва да се държа с 2 ръце, няма как да снимам. Но Тошко мина цялото конче и се качи на отсрещния връх, който беше някакъв бански, не знам си какъв старец ли кафе. И така. Ето връх Вихрен на среща. Тук се вижда добре пътеката. И се връщаме към хижа Вихрен. Ето хората тук се задвиждат са по този склон. Ще се замени вероятно след малко, който изкачваме около 1,5.
сега пътеката ще надигне малко нагоре, ще направи една дъга и ще се включим в другата пътека за слизане. Няма как следваме, защото така иначе насип има. Трудно ще се мине. Да. Вижте колко интересно, връх вихрене в сянка в момента на половина. Връх вихрене на половина в сянка от облак. Да ви кажа, най-красиво беше тук. Качвал съм връх Ботев, качвал съм Мусала 2 пъти, но тук в Пирин. Страхотни гледки. На Рилските езера в Рила също е много хубаво. Може да видите клипове, съм качил от Рилските езера, от миналата година качвах Рилските езера. Влезте по-надолу в профила в TikTok, като свърши лайфа и ги вижте. Там съм заснял Рилските езера. Съжалявам само, че с по-слаб телефон. Снимане. Ето там по оня склон ще слизаме след малко. По-лесно. Ами слизането по този склон не е никак лесно, да ви кажа. За да се жири и въжето тече. Пак си е екстремно. Но кончето си е най-екстремно. Там даже не ви препоръчвам да се пробвате да минавате. Ако сте ентусиасти, може да пробвате, но си пригответе въже за кръста, 4 карабинера и 2 къси въжета да се освободявате на кончето. Ще препоръчвам така да го преминавате. Ето го Тошко почива и Ники. Покажем Тошко какво прави. Сменя мъркавица с щеки. Браво! Сега се копирах по камъните и въжето. Искам да седна. Оне камък май става. Не, е този. Да, аз му там между това никакво бега справа. Не може да седнеш. Сега ще видя таблета. Змии ли се крият под камъните? Заради кръста. Добре хора, добрата новина е, че таблета има 78% батерия. Грозно качество, тези гледко далеко ще виждат мазаното. Няма да се вижда. Ето като изгасне телефон. Ние като свършим, трябва да ще включа да продължим. Тоя връх качихме. Даже не мога да ви го покажа докъде стига. Там някъде. Даже не се вижда върха, го качихме. Не знам, много време го качвахме. Правим почивки малки. Тук слизане и отсреща връх.
От вчера какви цени проверява в ресторанта? Никакви, не можа да проверя. Едната ми я каза, малко картоф, проверява ли се? Колко са картофи? А? Каза ти. Какво друго каза? Не съм му казвал това, не съм проверял за кафе. Може и толкова да нямам идея. Никакви неща не можа да проверя, защото имаше много хора. Имаше на една пейка, тримата щяхме се набухаме. Са на 5 лева, аз сега няма нужда, ние сега Набухахме се на... Можеше да се набухаме на една пейка, двама на масата, един ще да бъде въздуха. Не е много топло. Вътре е много топло. Вътре виж заето. Ти казвам, че вътре имаше пейка, може да седнем тримата. Двама ще да имат маса, третия ще да бъде с висящи и без маса. Между масите. Това беше свободно, не съм питал. И едно момиче и едно момче фарчаха, не знам, май сервираха. Според мен сервираха. Сигурно. Да. Или момчето сервираше, пък момичето отсервираше, или едновременно код дойде, не знам. И на компютър правеше заявките. Нищо му прави на компютър заявки, значи че е сервитьор. Да, бе. А момичето събираше под масите чини. Някой отрова на гасеница. Не, растение. Снимай го и го пусни в Google търсачката за снимки. То ще ти каже какво е. В България къде имаше Edelweiss? Тук има, между другото, мисля. Ясен. Ама това са май псевдо Edelweiss или нещо такова. Едно по-малко ли? Да, но не посмотря. Не също, може да е псевдо Edelweiss, нещо такова. Аз не ми се говори, плана как говори, не знам. Уморих се доста. Ама не, там нагоре да млъкна малко, аз ме настрани да не се чувам. Беше смешно, забавно. Ох, така. Чай да видя настройките за обратното зареждане. Аз ти викам на точка преди това. А ако искаш да извикам едно такси да дойде на зима. Ние хеликоптер трябва да викаш тук. Е там на поляната наравно може да кацнем. Я смятам, че не взема там 4-5 хиляди. Той има само един хеликоптер медицински, никой не ти прати хеликоптер тук. Костадинчо, ако има връзки, може да му пратят. Имаше някаква депутатка, където беше като софира до Шумен. Вкараха в Шуменската болница спешното. Обаче пратиха хеликоптер да я закарат Пирогов, защото нещо тя не искала или нещо някои други от нейната партия не искали. Стана голям скандал, нали? Че е голям, ама държавни пари да я преберат с хеликоптера. Не си го плаща, тя трябва да накара да си го плати. Ще има ли? И после там по тръба ще се направим пак почивка. Обратното зареждане е включено. Можеш ли да го намериш настройки да го обърнеш на обратно? Не ми се е налагал до сега. Ще пробваш ли? Защото другото устройство зарежда таблета. Да видим, моля го намеря. Да не от Developer Option нищо. На български. Да от ли кабела?
Няма кабел. Той почва да смучи ток от iPhone-а, бе. Как ще го включа? Почва да се зарежда таблета. Голям смукач. Тази опция му е останала. Трябва да оставя останалата опция. Аз се бях виждал къде е, ама. Да, не правя битки. Аз ето. Вижте каква красива природа тук в Пирин. Заповядайте, елате, разходете се, минете от долната пътека на кончето и кончето го пропуснете горе. Само го гледайте. Много е опасно. Смислен лайф, ама няма хора да го гледат лайфа. Това е трагичното. Сега ще продължим да се движим надолу към хижа Вихрен. Ники, нищо не виждам. Може ли в проценти да е свършило всичко? Не го виждам аз къде. И дай едно кенче. И там като спрем. Ако искаш е там като спрем. Сега. Добре. Къде ще спрем, бе? Като сминем там билото и като слезем долу. Дай. На 3. Там ще сме и на сянка малко. А? Мига на 3%. Прибирай го. Значи, до сега е смукал. Мога да го намеря. Задръж малко. Дай да го търся. Имаше го, как го гледах и не включих обратното. Не знам какво пробвах и какво не пробвах. Ау. Какво стана? Да не отваряш. Служи там, то ще вземи да служи до мене. Точно. Така слагам щеките и си мисля да тръгвам. Искаш? Долу като спрем. Остави на земята. Някакси да не се търкаля само. От Ау имах предвид, че като ние. Да, ама е там като спрем. Ще направим хубава почивка. И там лято изчакаме. Не бе, тръгвам. Аз забравих някой, ако иска тако сме. Аз се прозявах по едно време, ама ще изкарам вече. Обратно зареждане на таблет Alcatel RT7 Titan. Не можа да кажа до края, бе. Лек по лек тръгваме. Как Alcatel таблет, бе? Чу. Тръгвайте, какво да прави? Обратно зареждане на таблет Alcatel.
Моите хора тръгнаха, търся обратното зареждане. Това, което виждате, е връх Вихрен. Ние на заслона няма да спим, ще спим на бунгало на хижа Вихрен. След малко слизаме. Търся функцията за обратно зареждане от таблета да пусна ток на... Тук няма да го намеря. Право отивам в YouTube. What's up, guys? So this is Pocketel RT7 Titan 5G. Навсякъде нощувката и бунгалото в хижата е по 25 лева на човек. Просто бунгалото е с 4 легла. На вишка едно от друго по 2. 25 лева на човек. Просто бунгалото е с 4 легла. На вишка едно от друго по 2. А в хижата предполагам, че пак са на 2 етажа леглата, но са в повече легла в стая.
with such a large battery charge, plugging your iPhone to charge it up at least 9 times. But with such a large Не искам. Да, на хижа без бок с гъса пиши съм ходил. Здравейте. Здравейте, здравейте. Вече го намирам tu. Ами продължаваме, хора. Продължаваме, ще се движим. Много изостанахме, наистина, но не можах да намеря тази функция. И се схванах само. Много се схванах.
И така ще продължим. Да, тежък преход, но той не е за един ден, той е по принцип за 2 дена. Ние го правим за един, защото нямаме време. По принцип сме издръжливи. Няма проблеми с издръжливостта. Проблема ни е с другаде. Проблема е, че не взех другата батерия. С хубави кабели да мога да зареждам телефона и сега предполагам, ще свърши. Ще ви спрем. Отваря последно един кабел да пробвам, ще тръгне. И ако тръгне, ще имате късмета, когато тръгне, ще се стъпвате. Няма да спре, но ще ви спре качествено. Много духа вятър обаче. Ще го подпра на земята. Подпирам го тук на земята за по-сигурно. Опет е на екрана. Айде. Готово. Ето го. Така. Търся хубав кабел сега и да видим, ще може да стане нещо. За първи път ме е яд, че не взех друг кабел. Повече кабели да пробвам, само един кабел на Type-C. Този кафе. Става. Еми, така ще направим. Хора, нямам идея къде са тех кабела. Ами действаме така тогава. Фърляме с батерията навътре, страницата. Ами действаме така тогава. Фърляме с батерията навътре, страницата. Така. И продължаваме. Чувам кабел туп, пада кабел на земята. Виждаме ли се? Другите заминаха. Там ще ме чакат на полянката.
Добре, продължаваме да снимаме. 48% има батерия. Как се е повишила, нямам идея, явно се е зарядило добре. Включих и другия iPhone да се зарежда с Lightning кабела му от дръжката. Така че ще можем да издържим, мисля, че ако се наложи, ще сменим с другия iPhone. Тошко и Ники са напреде. След като се спуснат, че ме чакат, аз се забавих тук 20 минути да търся на таблета как да пусна обратно зареждане. Не можах да намерям. Таблета е Alcatel RT7 Titan. Обратно зареждане означава таблета да се ползва като външна батерия с кабел Type-C се свързва, само че в момента е включена опцията, която тегли от iPhone и пуска към таблета ток през този кабел, така че тази опция не върши работа и не можа да я превключа, а има опция, виждал съм я като го купих. Това спрях и търсих тук и не можа да го намеря. Четах в интернет, гледах клипове, правят се разни ревюта, но не показват това, което ми трябва. Четах в интернет, гледах клипове, правят се разни ревюта, но не показват това, което ми трябва. Викат си хората, радват се тук. 20. Горе-долу се движим по време хубаво, но да видим как ще я докараме. Много голяма красота, не ми се прибира в хижата направо. Днеска така се заредих за цяла седмица. Ще ми държи и после мога да пробвам да кача и масала и ми стига за тази година. Двата най-високи върха в България ми стига да ги изкача. Хора, пишете с главни букви. Не мога да ви разбера. За да чета трябва да махна слънчевите очила. Голяма мъка. Не разбрах за безбок. Мисля, че хижа безбок се пише с Г накрая или с К. Проверете в Google. Ходил съм на тази хижа няколко пъти. Тя се намира в Родопите. Но съм ходил много отдавна и не съм имал устройства нито да снимам, нито да излъчвам. Аз съм останал впечатление, че хижата се пише с Г накрая. Като бок идва от бок с Г, а не с К накрая. Само проверете това в Google или правописния речник, как се пише тази хижа. Аз продължавам тук да се мъча по пътеката и после ще гледам да сляза. Труден е прехода на връх Вихрен, труден е. Трябва да сте добре подготвени. Сега ще ви кажа, качихме го за 4 часа и 45 минути, като направихме няколко малки почивки по 5 минути. Не повече от 4 почивки по 5 минути. Тежък си, то изкачването трябва да е от другата страна, по централната пътека, от тази страна, дето виждате, е слизането. Може естествено да обърнете, да се върнете по същия път и да слизате от тук, но може да слезете по този стръмен наклон надолу. Има осигурителни, не бих казал въжите, а просто са сложени синжири, за които да се държите слизайки надолу. И след това може да се върнете на ляво в пресечката. Сега ще минем точно оттам, край местността Казаните. Оттам ще се прибираме сега. Тоест, за един ден е хубаво да качите Вихрен, да се приберете в хижата. Ние направихме екстремно изкачване и ходене по кончето нагоре, но е много дълго. Вижте кое време стана. Ние още не сме се прибрали. Сме на около 5 км от хижата. Имаме поне 2 часа минимум да вървим, даже и повече. Като терена е заобикаля върха. Предимно е
равен и спускане, така че няма проблеми с това. Но гледах да не замръкваме. Сега моите хора са си починали добре, аз също си починах добре. И продължаваме за хижата. Там няма да спирам лайфа, ще покажа хижата отвънка. Отвътре ресторанта за момент, защото може хората да не искат да ги снимам. Но мисля, че в хижата се губише обхвата. Навънка имаше. И на бунгалото го заснех като видеоклип, не помня, качих ли го с нощи, може да погледнете на профила ми в TikTok. Мисля, че качих една гледка отвънка на един ново водопадче, което има от вратата на бунгалото и вътре показах самото бунгало как изглежда. Може да излезете за минутка и половина от лайфа и да погледнете клипа. Някой от последните клипове за бунгалото на връх Вихрен, как изглежда, и пак да се върнете тук, да дадете един лайк и да продължите да гледате. Няма за минута и половина да изпуснете нищо. Лайфа е с часове, така че ще сте тук. Така, не мога да видя кой ми изпрати роза. Връх. Не, само на хижата съм ходил, върха не съм качвал. За върха не съм качвал. Не те разбрах, извинявай. То с дребното писане няма как да видя. Някакъв път спускам няколко коментари. Така, маркировката почти изтрита, но червена е маркировката. С двете бели линии винаги се отбелязва маркировка. Моите хора трябва да са слезли по този склон и да чакат долу на поляната. И ще се прибираме към хижата. Взели сме си храна за 3 дена, може спокойно да си едем с храната, която сме си взели. Но смятаме да отидем на ресторанта да хапнем нещо топличко, като скара. Ако може да се вредим, разбира се, защото вчера беше петък, беше пълно, днеска е събота, ще бъде още по-пълно. Днеска е най-натоварен ден от седмицата като събота, така че това е положението. Слизаме. Това е връх Вихрен от среща. Ние ще минем по пътеката вляво е така. Ще заобиколим през местността Казаните и отиваме към хижа Вихрен. По табелата долу го дава 2 часа и половина. По GPS навигациите 5 км. Така, ако вървиш с 5 км в час, ще стигнеш за 1 час. Обаче по тези камъни ако вървиш с 5 км в час, ще стигнеш за 1 час. Обаче по тези камъни се сещате, че няма как да вървите с 5 км в час. Не искате да се прибиете. Така че носете си повече течности. Дадах половин литър вода на Ники и моята вода свърши. Тоест носете си повече течности. Дадах половин литър вода на Ники и моята вода свърши. Тоест с 2 литра и 400 грама до кончето. Като изкачихме и връх, този връх се нарича някакси, но забравих го сега. Даже вече няма въртя серпентини, защото ми писна. Ето тук направо ще снизам само. По тази пътека. Там виждам двама седнали, може би са моите хора. И чакат на поляната. Имаше 9 часа и 40 минути. До вечера. Не, аз си оставал силната батерия, тя е пълна, ще заради всичко. Котело, точно така. Връх Котело изкачихме. Това е върха, тук, но той не се вижда самия връх, това е само ето тук стръмнината до върха, върха малко, след това има още по-високо и там. И изкачвах с 2 ръце. Ме натренила в 5 часа сутринта, но просто беше тъмно и затова тръгнахме чак към 6, защото нямаше нищо да се вижда с челник светлини. Така че 1 час щяхме да вървим. Щяхте изпуснете хубави гледки на лайфа, затова тръгнахме малко по-късно и се видяха много хубави неща. Много хубави гледки, те продължават да се виждат още. Джангал. Това не разбрах какво е. Може би шишето се нарича така, не знам.
Иначе съм намирал в училище загубен фотоапарат. Снимам го на клип, качвам го и след 15 минути ми се обажда собственика на фотоапарата да си го пребере. Тук се чакат ме. Напълниха ми се маратонките с камъни. Отреща вихрен и страхотни гледки край вихрен. Аз продължавам спускането. Още малко остана спускане тук. Екстремно, после по трева малко ще повървим, което изглежда красиво. Тревата е леко зелена, на места взела да пожълтява вече. А това са върхове. Добре, хора, не знам всичките върхове, така че не се опитам да ги запомня и да се товаря. Гледаме се в групата Тошко, който ни води. Той е прочел и научил всички карти, всички маршрути, откъде се минава, как се минава. Пък Ники има приложение с навигация, пешеходни карти, където покажа за всички пешеходни маршрути в цялата страна. Не знам какво е това приложение, трябва да си го инсталирам и аз. С точки показва всички пешеходни маршрути и местности, върхове, всичко е описано. Не знам работи ли за пътища. Може като тръгнем с колата, се връщаме утре да пусне да го пробва. Но за пешеходни пътеки е перфектен. Показва вашето местоположение, показва къде е пътеката и на къде трябва да вървите. Някой си е поиграл да ги маркирва. Браво на този човек. Тошко пък засича с специално приложение километрите, които се изминават. 3840 метра беше до връх Вихрен. Километрите, които се изминават. 3840 метра беше до връх Вихрен по най-пряката пътека и го взехме за 4 часа и 45 минути с 4 почивки по 5 минути някъде. 3850 метра. От хижа Вихрен до връх Вихрен 3850 метра. От хижа Вихрен до връх Вихрен. Чувал съм Банско Добрин, ще връх ли, не знам какво е ли хижа. Може би. Чувал съм Банско Добрин, ще връх ли, не знам какво е ли хижа. Може би продлите на всички акаунти лайфа, моля ви, на Бенат Даскалов. Напишете на български Бенат Даскалов. Просто му споделете лайфа, да влезе, той е приятел от Търговище. И още на един акаунт, помолих предния път, не го видях човека. Ника му се пише Мечтай с български букви, даже главни Мечтай. Това е студент от Китай, Дани се казва, от Враца е. Да, ако може, споделете му лайфа на него и той да влезе. Значи, споделете на Бенат Даскалов и на Мечтай. Ако сте екстремни туристи, хора тръгнаха от другата страна, може да се подбиват някъде под върха. Минавате през казаните от хижа Вихрен и тук идвате и после се качвате. Не искам покани, моля ви. И после се качвате тук на връх Вихрен по тази пътечка нагоре. Горе има едни синжирчета, хващате се, придържате се и после слизате по другата пътека до хижата.
10% батерия е тарикатско. Може да се снимаш, зареждаме другия iPhone и ако свърши ще прехвърлим на него. Малко съм скептичен към камерата, не е със съвсем същото качество на 13 Pro Max. Вие ще споделите, ако сте ползвали. 13 Pro Max ползвам от един месец. Един път съм пускал само лайв през него. Там проблема му е, че тъча му е спукан и на предната камера има пукнатина и когато превключа предна камера се вижда мъгла в долната част на видеото. Предната камера има пукнатина и когато превключа предна камера се вижда мъгла в долната част на видеото. Задната камера е перфектна, тройна камера, така че снима добре и показва. Но според мен снима по-слабо. Да, зума забелязах веднага на видео, че е по-слаб. Но обикновено видео зума е по-слаб. Но все пак е по-добре, отколкото да се снима с някакъв телефон за 250 лева. Така че ще снимаме с него, ако се наложи. Така. Дай една глътка от напитката. Хвани за момент само. Имаш последна и край. Така. Има ли ентусиасти, може да ми пишат. Другата събота да се изкачва връх Мусала, ще ми дам часове. Иска някой може да се включва, да се показва на лайфа, да се показва постоянно в лайфа, да говори на лайфа, каквото му е желанието. Имам един сериозен разговор обаче, за да разбера нещата. Ти няма да се включиш, никакъв шанс. Петък и събота не си ли свободен? Не бе, аз ще върна през нощта, където искаш бе. През нощта ще върна. Казах, около 18 имам други договорки. 18 сутринта ще бъдеш на договорката бе. Неделя ще върна бе. То изкачването е събота. Събота? Ох. Литър кола и 3 кафета и така карам през нощта. Пина ли кафе и кола и светва ми, просто съм като кружка. Светва ми и не ми се спи изобщо. Даже съм сбърквал да пия кола вечерта и после до късните нощи не мога да спя. С една идея. Тези хора искам да ги миниш. Имаш цел, действай. Как са ти изгорили краката от заря, не е истина. Маза ли ги там? Ами, късти гащи изгоря. Можеш да си с дълги, нямаш да изгориш. Ами, защото тези, които ти предложиш да облека, и аз с тях ще да се сваря, с тези памучните деца широки като шалвари, не съм се спарил, мога да ти кажа. Затова обух и тях. А с онези наистина повече спарат. Към 3 часа или 4 часа издържава. Ама тези дет ми даде сините, те са изкуствена материя някакви. Сигурно изкуствена по-малко. Много е малко помока, те по-спарват при жега. И са ми много по-плътни. На 0 градуса ще ги ползвам. Не бе, на 0 градуса ще си обуя отдолу друг канцук или наполеонки бе. Как ще ги... на 0 градуса ще ги ползвам. Не бе, на 0 градуса ще си обуя отдолу друг канцук или наполеонки бе. Как ще ги... Модерния ми са по-ретро. Ама то не... Модерния ми са по-ретро. Ама то не... По-дебел. Не е като преди го бях облякал, дето ще намокра, ще изсъкне и топлият там, като е по-дебело, и ако се намокри, имаш че трудно ще изсъкне. Разбрах. Значи да ги ползвам в града, като е много студено. Разбрах. Имам повече от тях, мисля. Добре. Чай да го Ники къде. Ники, идиш ли? Да, чакаме та, дай. Да, добре. Айде, няма да снимам, идвай. Че си много гадно... Да, чакаме та, дай. Да, добре. Айде, няма да снимам, идвай. Че си много гадно срещу слънцето, като бърна и нищо не се вижда. Наистина срещу слънцето гадно се снима. Хората изглеждат като ние. Героите са изморени.
Не, аз съм културно, не съм чак изморен. Заредил се и почти до край. Да, на Тошко му са зачервили краката отзади, дето пече слънцето. Мъжи пак бе, аз не... Чакай стъки. Добре, аз Преди това не съм мазал. не взех крем, има за след изгаряне, ама не взех такъв. Аз имам. Имаш, ще се намажеш, добре. Аз? За след изгаряне. За след изгаряне. След изгаряне нямам. С крем здраве може да мажем. Или кисело мляко ще си вземем. Няма нужда. А? Не съм толкова изгорял. Моя врат мисля, че много изгоря. Трябваше да се намажа. С какво ще се намажа? С кисело мляко, бе. Да, отиваме към хижа Вихрен през Казаните. Така ли се казва мисълта? Тази я запомниш, защото е лесно. Не там ли? Да. Добре, ще стигнем до тях, значи. Айде, имаш цел да миниш тези хора. Тъй като бях настигал, марши да си изваря телефона, че виж хубаво е място за... Може да ти се обади някой. Снимка ли? Добре. Нека някой да ме снима с някой телефон. Аз не съм за снимане, бе. Облеклото ми е ужасно. Изглеждам като снима с някой телефон. Аз не съм за снимане, бе. Облеклото ми е ужасно. Изглеждам като... Аз не съм за снимане. Трябва да наредя камъни. Преди продължаваме. Казаница явно като атракция трябва да се отидеш като райско кристал. Да. Какво има там? Сърничка ли е това или е козичка? Избяга. Дай по-надолу, достигни хората и ще ги видиш. Козичка имаше, ама не можа да зумна. Избяга. Дай по-надолу, достигни хората и ще ги видиш. Козичка имаше, ама не можа да зумна. Пулия настрани, да. Размажиш. Аз веднъж на една такъв улей се качвах на рибни езера. Долу рибните езера нямаше обхват, качих се на върха да се обаря с 5 телефона. Те пък като почнаха да доидват SMS, че са получили обхват и като почнаха да звънят всичките едновременно като дискотека и направо. Не бе. Те бяха изключени, няма, ток си имат. Те бяха с копчета, бе, те много ток държаха, бе. Тогава бяха с копчета. Този код ще идва да ме бие. Ела да се сборим. Ще пробваме колко е силен таблета с задната част. Това е клек. Това с другите десенца може би е хвойна. Възможно е. Няма да се товаря. Колко хубаво зелено изглежда на камерата. Ой, седай долу. Подпри се спокойно. Да. Добре съм. Един път стъпък, накрил втори път. Трети път направо. Тук е потъна, надо с мачка. Дали някой казаните? сняг? Къде е сняг? Там е снега. Вари, пипни, покажи отблизко сняг. Ето ви снега, показвам ви го. Аз на Николай му викам, на Пламен точно му викам в някой ъгъл, в някой дерез за потънал. Там виж, тук е от северната страна и не го пече много. Да ти кажа, май изобщо не го пече тук. Да. И е останало. Тук някои алпинисти могат да качват върха от тук. Не го пече много. Да ти кажа, май изобщо не го пече тук. Да. И е останало. Тук някои алпинисти могат да качват върха от тук. Кажи им да пазят 3 места в ресторанта. Някой е закъсал помощ. Оле-ле. Друга помощ. Някой е закъсал помощ. Оле-ле. Друга помощ. Подпирай се с щеките, няма да снимам. Подпирай се с щеките, няма да снимам. Снимаме.